в София, ела, ела, ела в моя град на песента. Ела в София, ела, ела, ела в моята малка страна. Ела в София, в моя град, от старостта останал вече млад, където витоша нощта трепти, от едри топли южни звезди, от всички краища на земята събрани. Ето като отдаването. Говорите за колата на лизи. Тук мога да снимате тази апаратура. Какво лака да вземете? Захарна гора. От тази страна е едно тесно, много високо, даже отгоре има две такова, което едното ще е само за станции за антени. Отгоре са го предвидили. Цялата офис сграда ще бъде тяхна, която явно ще дават под найем, но там ще развиват изкуството. Да видите какво. Здравейте! Как е? По-добре от това не е било. Е, така не е да бъде. Добър ден, приятно. Ние отдавна не сме се виждали от откриването още, мисля. Да, аз бях там. Трябва да има журналисти, един биограф за вас, И откъдето? От церква? Абе аз на Стефчо Калоянов да взема красиво. Ама директно биха, той си паднал в кавания върху него, биха въобще не става. Там It was fascination, I know, and it might have ended right then at the start, just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone on my way, empty-hearted. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touch your hand and next moment I kiss you. Fascination turned to love. Ела в София, ела, ела.